малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Екопътеката. Днес Пепа и семейството й отиват извън града. Татко, какво ще видим в провинцията? Ще видим птички, дървета, цветя и пчелички. Динозавър. Не, Джордж. Не мисля, че ще видим динозаври. Това е началото на екопътеката. Пристигнахме. Ура! Татко прасенце, не забравяй кошницата. Хо-хо! Нямаше да я забравя. Татко, как да разберем на къде да вървим? Лесно! Според картата трябва да има табела, показваща началото на екопътеката. Ето! Браво, татко прасенце. О, леле! Татко прасенце е забравил храната за пикника. Пепа, какви интересни неща виждаш? Само дървета, дървета и още скучни дървета. Мила Пепа, не търсиш старателно. Добре, ще потърся наистина старателно, но все още не виждам нищо. О, какво е това? Пепа откри нечии стъпки. На кого са тези стъпки? Динозавър. О, Джордж! Това не са стъпки на динозавър. Да последваме стъпките и да видим кой ги е оставил. Да! Шшт! Трябва много да внимаваме, за да не подплашим нещо. Да, мамо. Джордж. Шшт. Пепа и Джордж следват стъпките. Виж! Стъпките са оставени от малка птичка. Кацнал е на едно дърво. Къде? Ето, Пепа, погледни през бинокъла. С бинокъла всичко изглежда по-голямо. Виждам 1, 2, 3 малки птичета. Чудя се какво ли ядат. Ядат черви! Това е отвратително! Джордж е открил още следи. О, какви малки стъпки! Тези следи са от мравки. Те събират листа, с които се хранят. Салата ли ще ядат за обяд? Да! Като стана дума за обяд, да си направим пикник. О, пикника! Татко прасенце, забравил си кошницата в колата, нали? Да, но това не е проблем. Просто ще се върнем до колата, за да хапнем. Но в коя посока е колата? Картата ще ни покаже. Насам. Кой е сложил това дърво там? Няма го на картата. О, татко прасенце, загубихме се, нали? Да. Как ще намерим малката ни кола? Джордж открива още следи от стъпки. О, какви големи стъпки! Динозавър. Много интересно. Какво? Да не би Джордж да е намерил стъпки от истински динозавър? О, не. Това са нашите стъпки. И ако проследим стъпките, ще намерим обратния път до колата ни. И кошницата за пикник. Ура! Ха-ха! Нищо не може да ни попречи да намерим колата си. Ще се приберем у дома сухи. О, това не го очаквах. За щастие се сетих да взема чадъра. Дъждът отмива следите от стъпки. О, леле, сега как ще намерим колата? И кошницата за пикник. Патиците! Те винаги идват на пикниците. Съжалявам, госпожо. Този път нямаме кошница за пикник. Не можем да я намерим. Знам! Госпожо Патица, може ли да ни помогнете да намерим кошницата си? Пристигнахме! Ура! Благодаря ви, госпожо! Обичам екопътеките. Да, аз обичам пикниците. И патиците обичат пикниците. И малките птички ги обичат. И мравките обичат пикниците. Всички обичат пикниците. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Графити Студио.